Аз ще започна там, че един доклад от 1945 година под авторството на Константин Константинов. Авторът споменава, че безусловно Йордан Йовков е сред върховете в осмисленето, интерпретирането и претворяването на войната и с пълни основания. Особени звуци има тук, на това място. И ако човек е слушал още от малък, и това му се е превърнало в начин на възприятие въобще на света, същото такова възприятие го има и в разказите. Четете, вижте героите как чуват. Една от абсолютните метафори за Йовковото творчество е, че Йовковите герои четели знаци. Няма как да не четеш знаци. Ако ти непрекъснато си в някакво състояние на вслушване в всичко това, което те заобикаля. И така е за всичко. Така е за грохота на боя. Така е за съзерцанието на полето. Така е за звука на каруцата. Мнозина автори от периода между двете световни войни се изкушават, разбира се, да пишат, независимо дали преки участници в военните действия, в фронтовата действителност. Но безусловно Йовков взема своето автентично място сред цялата тая плеяда писатели-баталисти. С определени контекстуални уговорки можем да кажем, че това е автор, който почти през целия си творчески път има ангажираност към проблема за войната. Да припомним само публикуваните и във вестник Зора, в военни известия, разкази събрани в трите сборника, том 1, 2 и 3, а също така и в началото на 30-те един разказ се появява първо в Зора, а после и в сборника Женско сърце от 35-та година и това е Вълкадин говори с Бога. Този Вълкадин, който каза оставете ме, нали, неговата любима снаха Милена, която непрекъснато върви след него и му казва тате, нали, и непрекъснато агресивно се опитва да му привлече вниманието, да го издърпа в света на хората. Всъщност
Нали, той казва, оставете ме със смисъла, забравете ме, не съм от вашия свят. Нали? Аз съм в някакво друго съществувание, нали? Аз говоря с Бог. Този Бог, който много малко е да го свържем с ортодоксалния, нали, така, с фигурата в религиозното й описание. Това, което е друго, трансцендента, отвъд човешкото и извън сетивния свят. Света да го усещаш в сетивността, но и непрекъснато да си със съзнанието, че има нещо отвъд тази сетивност. Работейки върху неговата военна проза, направих условно няколко такива тематични разделения, като първото включва колебливото от към жанрова характеристика произведение земляци. Независимо дали ще го определим като разказ или повест. След това идват пресъздаванията на фронтовата действителност в нейните най-преки означения, т.е. баталията като случване, като някаква трагична спектакулост, като тук влизат произведения от сборника Край места, от цикъла, който обединява тези творби с общ идейно-тематичен център, с сходство в поетиката, с пресъздаването трагизма на българския войник. След ни идват произведения, които обратно проблематизират военно-времевата действителност, но в нейните отвъд фронтови проявления. Тук се засилва, така да се каже, опозицията фронт-тил, т.е. как войната рефлектира върху индивидуалното битие на всеки един, който не е взел пряко участие в бойните действия. И една четвърта последна част, която също е много интересна и не бива да се подценява, защото Йовков доказва, че има потенциала да изследва подобна проблематика, особено ако си припомним сборник, ако можеха да говорят. Това е подтема, която включва, така да се каже, проблема за безмълвните спътници на войниците по бойните полета, т.е. за човека и животното на фронта. Разказите Другар, между другото, цитираните преди малко Стефан Рулевски, Добри Немиров, автори, така да се каже, по задната редица на българската литература, също поставят така акцент в подобна образна парадигма. Елин Пелин също с разказа Среща. Тоест, Йовков, разсъждавайки и интерпретирайки войната, се опитва да я обхване в нейните най-различни проявления, в цялост. И като четете разказите, четете ги с внимание към детайла. Защото ние обикновено какво правим? Ние хващаме сюжета, ние хващаме историята, ние хващаме това, което сега много изкривено, страшно сме се изкривили съзнанието, екшъна. Да, и бързо. Какво става, какво се случва? Йовков не може да се чете с истерия. Йовков трябва човек да забрави времето. Сяда, отваря книгата и потъва в един друг свят. И ето го този свят. Забелязахте ли, като идвахме насам, къщите са едни и същи покриви, относително една и съща големина. То е изградено като едно. Точно когато започва да се замогва селото с така блестящите години на поминъка, нали, на скотовъдството. Когато почват да се връщат богати,
ходили на поклонение почти всички. То няма жител тук, който да не е ходил или в Света гора, или в Йерусалим. И кълдъръма е направен с абсолютна мисъл да се подобрят, нали, улиците, да се направи една обща настилка на селото. А то, между другото, е село и 8 махали към него, които всъщност се обединяват в един момент и затова това е толкова голямо село. То е било, да кажа, по-голямо, но и сега не изглежда малко. И сега по-малко градове. Да, други. Никак не изглежда малко. Това е книгоразделка, която като четете, стигнете до някоя страница и не ви стигне времето, го слагате, затваряте и се помните докъде сте стигнали. Благодаря ви много. Маса напълнена с пясък, където най-малките с пръстче по пясъка са се учили да пишат. Посредством това гребло или стъргалка са го изтривали. След това вече се преминава на плаката с калема. Този, който се е щупил плаката, е трябвало да я възстанови и вече на следващия чин с мастилото. Пред всеки имало малка пръстена мастилничка. Мастилото са си го приготвили сами от плода на озрелия бъз. Сока са го използвали за мастило. Или от гъбата на сливово дърво, стрета на прах с горена вълна, залята с вино, тази смес се ставала мастило. Така, учили са четене, учили са писане, учили са физическо възпитание и са учили нещо като сегашния част на класа. Пред е била катедрата, където е стоял учителят с черната дъска, нали, с изписани буквите, нещо иконата на двамата братя Кирил и Методий и главният надзирател, който не иска да се качи на катедрата. Значи, от тук се управлява цялото взаимно училище и никой другия няма право да се качва на катедрата. Главният надзирател се определя от учителя. Той е трябвало да бъде гласовит, да знае имената на всички ученици, всички молитви. Пред него са стояли тези плаки, неверен, непокорен, нечист и така нататък и съответно са закачани на мъдростта на ученика. А след приключване на учебния ден, с плаката на въртленцето, минаваш през целия град, прибираш се вкъщи, следва една хубава обработка, която на нашите деца не има позната вече. На следващия ден пак с плаката на въртленцето се връщаш в училище. Учили са сутрин и след обед. По 4 астрономически часа, без междучас. Аритметиката са изучавали, като са пишели с пръстче по пяска. На стените са били окачени така наречените взаимоучителни таблици и металните полукръгове. Значи, когато не са в час, металният полукръг е изравнен, както в момента с стената. А когато са в час, то е вдигнат. Вътре влиза показвача по-голям ученик, нали, който е освоил вече тези трите етапи. Използвали се таблиците на Неофитрилски 66 на брой, по-късно вече става доброплодни също отпечатва, но с доста излишно съдържание, а също така и римният буквар на Петър Перон, който е представлявал малка енциклопедия. Освен класна стая, в училището е имало столова, пансион, учителска стая. 1847 година се сформира първата книгохранителница в България, тъмница за непослушните ученици. Наказанията, освен закачането на тези табелки, са били плювани в лицето, чернене с сажди по лицето, бой с тънки пръчки по ръцете. И най-тежкото, което се е използвало в много извънредни случаи, това е било биенето с фалага. В някои зимни училища, но не и в Требненското, тук отдолу под катедрата, много отвор, така нареченият затвор. По-късно вече, пак по Димитровден, само че на 1849 година, тук като учител пристига Петко Рачев Славейков, проявява се като много талантлив учител, учителствал е в продължение на 8 години, с кратки прекъсвания.
И постепенно това училище започва да се нарича с неговото име, Славейковото школа. Значи Славейко вече скъсва с тази взаимна методика и въвежда класното обучение. Но заедно с това въвежда и много нови предмети, като гимнастиката, пеенето, изобразителното изкуство, изпитите в края на учебната година. Изпитите за първи път се провеждат 1850 година, седмицата след Гергьовден, и са били истински празник за цялото древненско население, включително и за околните градове. След посещения в църква, празнично облечени, с песни, всички са се отправили тук в двора на училището и всеки един е трябвало да покаже какво е научил през годината. При него е имало билети, разделени на 30 дни. Всеки един ден е вписвано поведението, успеха, вечерта, родителя. И по този начин се е поддържал непрекъснат контрол между родители и ученици и учители. И естествено това се отразява благоприятно на самите деца. Славейков ги е учил да не забравят своята история, да не забравят, че са българи. Значи в спомените си един негов ученик Христо Даскалов казва така: дори задачите по математика, които Славейков е съставил сам, лъха на патриотизъм. В това училище са учили много видни личности, като започнем децата на Петко и на Ирина Славейкови, първият професор по органична химия в България Пенчо Райков, съратникът на Левски Ангел Кънчев. И вече днес старото школа е гостолюбив дом на няколко дарения. Е експозицията от стари часовници на Георги Визиров, часовникар механик от Кюстендилско, една експозиция на Иван Попдимитров, който е древненски художник, 12-то дете на Попдимитър Кънчев. Портретист, но не забравя и иконописта. Всъщност той е първият български художник, който излага свои картини. Пропуснах да ви кажа, че е завършил специалност графика, нали? Работи в Пазарджик, след това се преселва в Божурище. Най-ценното му качество това са символите. Бюсто на главата. Кажи един по-низе да бъдем главата. Бюсто на главата. Кажи един по-низе да бъдем главата. В миналото селото се е казвало Папаскьой или Попско село, а сега по-късно нали става Медвен. Версиите за Медвен са две. Една от тях е, че идва от медвед, от мечка, защото това е било гора. Имало е в тази част на селото селища Бутово и Новачка и когато черкезите ги нападат, те се укриват първите жители тук в гората и в тази част на селото са застроени първите къщи. И затова и пише, там където е сечено, там е правено, защото първите къщи са правени от вековните дървета на място. Намирате се в бащината къща на Захари Стоянов, тъй като е първородно дете и ражда се в дядовата си къща. Тя е също в тази махала, но не е музейен обект. И след неговото раждане баща му се отделя и строи тази къща и всъщност тук се израства. Захари Стоянов или още Джендо. Това е рожденото име на Захари Стоянов Джендо Стоянов Далъкчев. Има 4 братя и 2 сестри. В началото той е учил при даскал Буно или господин Бъчваров от 1856 до 1863 година. И когато навършва 16 години, баща му се е занимавал с овцевъдство. Стадото се го отглежда под обложата. На 16 години баща му го взима със себе си като помощник овчар. Но той се е мечтал да се учи по-нагоре. Когато навършва 20 години, научава, че в град Руси има открито училище от Медхат Паша, който е направил много за града. Съобщава новината на баща си и му поисква 100 гроша и тискере или документ за самоличност, за да замине да се учи, но баща му отказва. Той решава
да избяга от баща си. Тръгва първо за Варна. Във Варна се търси работа, за да спечели някой грош, да може да замине за Русия, но не е можал и така решава да тръгне пеш по железопътната линия Варна-Русия, първата железопътна линия, която е открита в България. Пристига в Русия, но с окървавени крака, без пари, без документ за самоличност, намира училището, но бил прогонен, защото е вече 20 годишен. И е пред една дилема, дали да се върне отново при баща си или да започне работа и с спечелените си пари да се закупи книги и сам да се образова. И така мечтата му наделява. Започва работа като чарак на аби или шивач на груби селски дрехи и с първата си заплата се закупува книги и започва сам да се образова. И тъй като обичал много да чете, намира читалище Зора в града и там се запознава с Никола Обретенов, с който стават големи приятели. След една година напуска работа като чарак на аби и отива в читалище Зора. 1871 година е основан Тайния революционен комитет на град Русе и 1872 година той е вече в читалище Зора. Никола Обретенов го изпитва в тайна каквото трябва да притежава един революционер и разбира, че е готов да го приемат в Тайния революционен комитет. Тогава приема и името Захари, тъй като няма документ за самоличност, пък името Джендо не било така известно в него край. И му променят името. Приема и първата си задача да сформира комитети в близките селища. И така започва работа като учител в близките селища, за да може да сформира комитет, но бил разкрит като бунтовник и е бил принуден да се отдалечи от центъра на комитета и заминава за гара Сеймен или Симеонов град, сега град Марица, където работи като телеграфист. Участва в неизбухналото Старозагорско въстание, в Априлското въстание. Между другото, изучава не само естествените науки, постепенно и чужди езици, като започва с френски език, който го е знал перфектно, нали? До някъде руски и английски. И по време на Априлското въстание, в четата на Георги Бенковски, в върховатата чета, по време на разгрома, бягат в Тетивенския Балкан да се укриват по групи. Една от групите е била Георги Бенковски, Захари Стоянов, отец Кирил, Сава Далматиница. Попадат на една кашла говедари. Един от говедарите, бай Валомечката са му казвали, Вълко Стоилов, ги приютява и на четвъртия ден ги извежда да ги приведе като тяхен водач през Балкана. Но точно близката река Костина, която трябвало да преминат, отдалече, както описва Захари Стоянов, вижда, че на реката има построено ново мостче и споделя с Георги Бенковски още по път към мостчето, че се съмнява в тяхния водач да е предател, но той не му е повярвал. Когато стигат мостчето, направена е засада и всъщност там е убит Георги Бенковски на това мостче. Единствено от групата се спасява Захари Стоянов, като се хвърля в буйните води на реката, лута се из Балканите, гладен, жаден, стига Троянския Балкан до село Терзийско, попада на едни овчари, но вместо да му помогнат, отново предателство. Един от овчарите го залавя и го предава на турците и оттам около 3 месеца е по турските затвори, но се намесват кметовите на родното му село по него време, се застъпват за него и го освобождават, но наказанието му било да се завърне в родното си село. След освобождението се завръща отново в Русия, започва да се изявява като журналист. Работи в началото известно време на митницата като писар и след това започва работа в Русинския апелативен съд. Като член съдия известно време е в Търново и след това отново е върнат в Руси. Като председател на Народното събрание 1889 година е имал покана да посети Париж. Имало е световно търговско изложение, конференция. Тръгва по пътя, той получава криза в стомаха. Настанени, когато пристигат на 1 септември вечерта, нали, в хотел Суез са настанени в Париж. Приглеждат го лекарите, но не могат да установят точно. До сутринта получава втора криза и внезапно умира на 39 години. Принесен е в България, положен в гробница в град Руси, сега е местен в пантеона на възрожденците. Но по това време Анастасия, съпругата му, отново била бременна, затова и дъщеричката му се ражда след неговата смърт, която е кръщават на него Захаринка.
След смъртта му Анастасия се завръща в Русе да живее. Има много труден живот, нали? Умира на 66 години. А Захаринка, дъщеря им, се омъжва в Германия. Горе ще видите на паното. Има една дъщеричка Хилдигард и съпруга е Вилхелм. И така от едно овчарче, революционер, писател, държавник, съвсем кратък и бурен живот. Това е най-голямата църква, построена в Северна България през турско робство. Започната е през 1835 и е завършена за Богородица 1837. И от тогава вече е действаща църква. Най-старата ни икона е Свети Спиридон Чудотворец, която виждате тук. Тя е рисувана от Йоанник и Папа Витан от Трявна, март месец 1851. Не е реставрирана, погледнете колко красива икона е. По поръчка на гранчарите в нашия град, защото той е закрилник на занаятчиите и тук имало много занаятчии. Не знам дали сте ходили на остров Корфу, знам, че там той е погребан. Тук идва един свещеник, който ми разказа за Свети Спиридон, че всяка година, в деня на неговата смърт, го изнасят и го носят през целия град и му събуват обувчиците. Нарязват ги на парченца и ги раздават на богомолците. И му обуват нови обувчици за следващата година. Другата ни интересна икона, на която искам да обърнете внимание, е Света Богородица. Там в същото положение, както е Свети Спиридон, това е Богородица Акатиста. Рядко има такива икони, също е от ревненски майстор, племенник на Йоанники. 20 години по-нова е, в смисъл 20 години по-късно е рисувана. Целият живот на Богородица е отразен на малките икони около трона, на който стои тя. Може би ви прави впечатление, че иконостасът ни е по-нов. В смисъл, по-съвременно изглеждат иконите на него. Той е изгорял през 1924 стария ни иконостас, който е бил. Той е бил с друга дърворезба, по-едновремешна, като трона. Вижте трона колко е красив. А иконостаса, като е изгорял по невнимание, не от нещо друго, и този е правен 1925-та.
а иконите от него са рисувани от професор Христо Берберов, наш съгражданин, който е завършил изобразителни изкуства в Италия. На всеки ъгъл има по един архангел, като този тук от иконата, който държи в едната си ръка църквата, а в другата кръст. Пази църквата. През руско-турската война църквата ни не е била опожарявана. Запазена е благодарение на Мака хан, неговата съпруга, която е била рускиня, и още други християни, които са вървели с войската на Сулейман и са застанали около храма и са го запазили от поругаване. 1837 година, по времето на султан Махмуд II, е създаден този храм. на всички недостатъци, които днешната ситуация в България показва абсолютно голващо, си мислех, че посланието ми към вас, разказвайки ви за Търново през Възраждането, би трябвало да бъде акцент върху това, че през Възраждането най-голямото нещо, което българския народ постига. Сигурно сте чели, сигурно Катя Станева патетично ви е говорила, що е това Възраждане и колко то е важно. То наистина е много важно. То наистина е, както казва Михаил Арнаудов, най-романтичната епоха в българската история. Според мен, в най-голяма степен то е толкова значимо, защото е онзи епизод в новата ни история, който показва възможностите на българския народ да се само организира. И всъщност в много голяма степен всичко това, което се случва след освобождението, а то започва да се случва още от преди освобождението,
Но това, което се случва след освобождението и което се случва до ден днешен, то всъщност е усилието да бъде унищожена тази енергия на българския народ към самоорганизиране. Что так? Историята на Търново през Възраждането би могла да бъде видяна точно през тази призма на поредица от събития, които свидетелстват за това как въпреки държавата, въпреки липсата на държава, въпреки съпротивата, българина започва да се организира, да се самоорганизира и да търси пътища към своята еманципация и политическа, и икономическа най-напред, и духовна, и културна. Ако наистина се интересувате от Търново през Възраждането, преди 14 години излезе една много дебела история на Велико Търново през 18-19 век от Иван Радев. Благодаря ви много. Благодаря. Илия, искам да ми направиш такава снимка. И аз ще я нанеса на моите студенти и ще кажа, след всяка лекция искам приятно прекарване.
Ето това колосовидно, това е кошер. Oh